доброто в живота ще се утрои и ние всички ще сме по-богати. И нека честита новата година за всички нас, учители, родители, деца. Да бъде спорна, мирна, плодовита, да пълни с радост и любов човешките сърца. Бъдете живи, здрави и щастливи, всегда отзивчиви и усмихнати. Бъдете още по-трудолюбиви, бъдете смели, мъдри и добри. Учението нека бъде вашата партина през нежните полета на живота. Старанието положено през старата година нека ви направи галеници на съдбата. Не спирайте да вярвате в доброто и нека коледното чудо върне вашите мечти и нека в новата година и Бог да ви благослови. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year and a Happy New Year. Tidings we bring to you and your king. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Tidings we bring to you and your king. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Happy New Year. Now bring us a victory. Now bring us a victory. Now bring us a victory. And happy New Year. Аз едва се сдържам между другото, да не се разрева, защото цял месец те се правиха такива, каквито всъщност не са. Ядосваха ме, повтаряхме, репетирахме и днес на обяд се бях отчаяла, че няма начин да се получи. Аз спокойно можех да си седна тук пред вас и изобщо да не поглеждам в сценария, само да превключвам песните. Просто, деца, благодаря ви. Вие сте най-страхотният клас в това училище. Благодаря ви. Благодаря и на вас за това, че сте такива родители и че правите всичко възможно този клас да стане едно цяло. Повярвайте ми, има смисъл. Има смисъл всяко усилие, което полагаме всеки ден, за да направим от тях хора. Защото ако не сме хора, то няма смисъл да сме на тази земя. Деца, благодаря ви. Сега ще ви помоля да си намерите така, ако може, родителското тяло и да си останете при него за мъничко, защото мен те викат в това. Само за секунда. За секунда ще ви обясня сега за словачките какво. Това е изненада и за мен, аз не знам от директората. Трябва да запази тишина. Дечица, първие! Това имах нещо за вас. Казахте ми, че е дошло преди малко за първия клас. И всъщност аз нямам идея какво има вътре. Сега обаче вие няма да настъпвате тук като нашественици, ще ми изчакате аз да обвържа чувала. Я да видим. Ще слушате ли да чета? Да! Това е писмо от Лапландия.
какво пише? Хо-хо-хо! Това е моето писмо за учениците от първи Е клас в 54-то СОУ Свети Иван Рилски, град София. Вие в това училище ли учите? Да! Мили деца, моите работливи елфи ни разказаха за вас чудесни неща. От тях разбрах, че вие сте много умни и много обичате да ходите на училище. Това вярно ли? Да! Казаха също, че сте и малко шумни и палави. Как са разбрали? Но това може да се поправи, нали? Да! Искам да ми обещаете сега, че през новата година ще бъдете освен най-умните, също и най-възпитаните ученици във вашето училище. Ма вие сте си такива. Елфите ми разказаха, че са ви наблюдавали. Докато сте част по български език, точно пък по български език. И са видели колко много се забавлявате да откривате нови думички. Тук при мен има най-различни подаръци, но за вас избрах нещо много различно и интересно, с което ще станете още по-умни и много ще се забавлявате. Дано ви харесат и ще се радвам често да използвате това, което ще ви подари вашата учителка след малко. Съжалявам, че не ви ги донесох лично, но ме чака много работа до Коледа и затова изпратих един от моите елфи да ги остави пред вашата врата. Изпращам ви също плик с въпроси за всеки от вас. Да проверим какво сте научили до сега. Ужас, пак ще се изпитваме. Всеки трябва да се изтегли едно листче от плика и само ако даде верен отговор, учителката ще му даде подарък. Той е Дядо Коледа. Успех! И какво пише накрая? Очаквайте ме и на Коледа, но само ако сте били добри и послушни. Дядо Коледа. Айде, тук ще си оставя неговото... Дядо Коледа, как можа така да ме поставиш такова на удобно положение? Не стига, че 2 месеца ги тормозим и сега пак. Ама аз мисля, че вие ще се справите. Я ми се наредете. Не, аз предлагам нещо друго, за да не сте скърпвам родителите си. Сега ще направим. Я си заемете местата от сега, от преди малко. Защото за всеки ще... На тях ли да кажат? Така, сега тук обаче аз виждам, че има розови и червени, но не се подлъгвайте, може би, че са за момчета и за момичета, просто си изтеглете по едно въпросче. Дядо Коледа не се е сетил, обаче аз смятам, че ако случайно някой се затрудни, неговия родител има право да му помогне. Така съгласна? Да. Започваме подред, не подред по имена, ами подред от този край. Хайде, Миличка, да видим на теб какво ти се пада. През кой сезон падат листата на дърветата? През есента. Малко има с четенето проблем, но това е временно. Кои са нечетните числа от 1 до 10? Нечетните. Нечетни. Започваме от 1. Следващото кое е? 3. Мама може да помогне. 3. 5. Чакайте! 7. 9. Заповядайте. Айде, снежинки, заповядайте. Чакай да видим ти дали ще четеш. Благодаря за асистенцията. Дай, така. Как се нарича главният елен на дядо Коледа? Как му беше името на главния елен, който теглише едната? Това беше? С Р. Рудо. Трудни въпроси за жалко, Рудо. Ама тя, между другото, много заедно сега се притесни определено, защото имаше много думички. Заповядай, Слънчице, няма проблем. Ма той пък много трудни въпроси, аз ще му напиша едно писмо, да му се стане. Нали отговорихме на въпроса заедно? Дядо Коледа ще ни извинява, но ние ще си помагаме. Заповядай.
Те толкова добре се представиха, че няма нужда от тези въпроси. Георги, какво? О, Филипова! Извинявай ме. Ами то ясно шашках, те направо ми взеха какво. Колко сме на Коледа? Ние го казахме, освен да го повториш. Какво? Раждането на Исус Христос. Точно така. Заповядай. Иренче, заповядай, миличи. Малко ще ни вадите. Търпение още малко. Коя фигура наричаме квадрат? Квадрат? По какво се различава квадратът от правоъгълника? Че има 4 и еднакви